Самочувствието е умение и ще те науча на него в следващите 60 секунди. Много хора си мислят, че самочувствието е следствие от някакви външни фактори. Истината е много по-простичка. Самочувствието идва, когато се научиш да си чувстваш чувствата. Ето как работи. Колкото повече си позволяваш да присъстваш за себе си с трудните си емоции и с хубавите си емоции, толкова повече онези дълбоки пластове от теб разбират, че можеш сам на себе си да имаш доверие. Каквото и да се случва в живота ти, ти имаш достъп до вътрешния си ресурс и ще го използваш адекватно, за да присъстваш там, за себе си. Ако искаш да направиш първата крачка, в сайта ми loverself.life ще откриеш безплатен гид за трудните емоции, който ще те научи какво представляват те, какво искат да ти кажат и какво се крие зад тях. А ако искаш да разбереш кои са 5-те стъпки на чувстването, в YouTube канала ми ще откриеш видео на тази тема. Чао!